Здравейте, хора! Аз съм Николай Петров. Аз съм Боби 10. Сега ще правим бързи неща, полезни съвети в времето за 30 секунди и ще се редуваме. Здравейте, хора! Както вече казах, аз съм Боби 10. Сега, днес ще правим днес ще казваме полезни съвети, приятелия и всичко най-хубаво. Пишете на страницата ми коментари, ще ви отговарям на въпросите или пратете своя клипче, за да видите, че е лесно. Само да кажа, аз съм Боби 10, той е Николай Петров. Просто го направихме за шега. Така. Добре. Първо, ако искате да станете много добри. Така, хора, аз съм Боби. В 30 секунди той никъде нямаше време, така че аз сега ще ви дам полезен съвет как да бъдете яки. Така, първо, за лизна прическа не си я правете как искате. Хубави дрехи, хубави кецове, всичко. Аз съм се срезал, да? Така, бъдете силен и нека момичетата ви харесват и вие сами се харесвате. Така, още кога? 30 секунди минаха ли? Само да не се ядосят хора, че се разменяме с Боби. Така, значи искам да направим каскади, за да свикнете така. Значи, първото, което е най-лесно, да направите така. Това е много лесно. Моят Боби много добре го знае. Значи, също мога и така. Това превъртаме. Здравейте, хора! Още 30 секунди не се съдете с мене. Мога да ви кажа как да бъдете деца. Как да продължавате да бъдете деца. Като порасете, нали, то много гадно. Ще да кажа. Значи. Така. Как да бъдете силни? Правете мускули. Така, хора, сега искам да ви кажа. Много добре не го знам, но айде. Чакай малко. Това заболя ли? Не го помея добре. Но е това го умея. Всеки го може. Ще ви кажа. Вие сте... Вярвайте в себе си. Къде, ако искаш път. Здравейте, хора, аз съм Боби. Ще ви покажа как да бъдете силни, защото аз направих няма да време. Значи, набирайте се, правете много упражнения и много каскади. Така, всичко, което трябва да е във вас, е силата, духът и уменията. Сега искам да ви покажа малко приятели, ама не те на цигански колела, вече живеят. Значи... Трябва да се прекръстят на американски колела вече. Само много бързо, все пак, айде. Сега ще скачам, ще ви покажа как да бъдете яки. Така. Значи, целта за да правите, аз няма да направя, защото ония ден си разбих окото. Моя приятел Ники може да направи. Дами и господа, извинете, че много се превъртаме, но айде, все пак. Леко, извиняй, Боби. Няма нищо. Паднах! И за завършък. Абонирайте се за Боби Борисов.